Фонд на фондовете е държавно търговско дружество с принципал Министерство на иновациите и растежа. Дружеството разпределя целево публични средства от европейски програми и национално съфинансиране чрез специализирани механизми за подкрепа, така наречените финансови инструменти. Казвам се Надя Христова и вече 4 години работя във Фонд на фондовете. Дружеството изпълнява своите цели чрез два вида финансови инструменти – дългови и дялови. Отдел дългови финансови инструменти, който ръководя, заема ключова важна роля в структурирането на финансовите инструменти и тяхното изпълнение. Екипът ни е изграден от професионалисти с дълбоки експертни познания в областта на финансовите продукти и приложимата регулаторна рамка в Европейския съюз и България. Дълговите финансови инструменти обхващат различни сектори – дигитализация, иновации, кръгова икономика, води, отпадъци, градско развитие и образование. Отдел дългови финансови инструменти допринася за ефективното изпълнение на целите на фонда и постигането на устойчив и продуктивен растеж. Казвам се Пламена Кодова и съм част от екипа на дружеството от неговото създаване вече повече от 8 години. Ръководител съм на отдел мониторинг, контрол и отчетност. Това е отдела, който е отговорен за изпълнение на финансовите инструменти. Нашето звено е това, което в крайна сметка казва колко и кои точно са допустимите разходи по оперативните програми, така че тези разходи да могат да бъдат заявени към Европейската комисия и България да получи съответстващите на това траншове. Горда и щастлива съм от това, че успешно приключваме един програмен период и започваме нов, за който се подготвяме с ентусиазъм за много и по-разнообразни начини за подкрепа на бизнеса и общините.